загрях още... Базикам се, не съм загрял. Просто направих една игра, вие какво се стана. Сега ще ви опишам. Бяхме склад, двама лепнаха и сега ще правя втора игра. Защото тази като цяло не ми хареса. Умрях точно след като свърши времето за ребут. Това. И сега ще правя нов клип. 10 минути след това. Съжалявам, че ви карам да чакате. Сега ако някой го гледа да изобщо. Да се разтегне. Мале, обаче, знаете ли каква тъпотия направи моето дух? Някакъв негов приятел, с който се е познавал от втори чаптър, го помолил да играе с него на FNCS-а. Аз мисля, че си намерих нов плеер. Или ако не мога да цъкам с него, ще цъкам с един друг, ама той ако играе, ако се съгласи да играе, защото беше... сега ще ви кажа защо се съмнявам да се съгласим. Значи, един път, то наскоро беше, ма пита дали искам на басейн с него. И аз викам, не, защото вчера бях на един рожден ден тогава, бях на същия басейн. Там беше рождения ден, изгорях на куче, извинявам се. Казах му, че първо, че няма ми дадат сигурно, защото съм изгорял супер много, имах много работа вкъщи и така. И му викам, ще можем да играем Fortnite след това, нали? Той даже много ще поиграем. Добре, стига, верно ли тази траш помпа, трябваше да ми даде. Така се та. И да ви разказвам. Не играхме Fortnite! Че то що да играем? Ти ми каза, че ще играем, а то... Да, се гавря с тебе. Само да не играем. И така... Не играхме, както ви казах. Чайте, че си помислих, че това е някакъв фуран да може. Къде си бе фуран да може? Къде го убива той наш? Да! Цялото убилате! Нали? Та помпа има един патрон. Ма е ли лава? Искам, не искам, ще я ползвам. Коста, бе. Това бие много демидж. Не. Тая помпа май ще я задържа. Ще я подържа, ако не намеря златна. Или някоя, или ако не намеря спас. Ще я държа докато не намеря спас, ако изобщо намеря. Бие си хубав демидж. Оцелвам хората по... Беше това? Как го направих? Той току-що лендна. Къде ми е помпата, бе?
Легит, аз съм си оставил помпата. Чил. Чилни. Да си жив и здрав. Направиме поне аз 100 кръв. Където? О, той то зад хълма нашия. Не, това не мога да трона. Мога... Да стоим на хай, аз викам. Това е 7. Перфект. Деци. Да! Знаех си, че това нещо ще стане. Знаех си, че един шибан път ще го снайпне. Обаче аз се взимах... Аз се взех тежко демидж. Make it. Are you sure about that? Две. Не, тя помпата го хитна за 42. Добре, отде, как им бих по 128, сега им бия по 42. Аре, стига. Гледай го това. Знаеш ли отзад как ще снайпнат, бе? Те са ли я видя тази помпа? Мале, тия добре, че не могат да го хитнат. Обзавам се, че той играе на PlayStation. Или играе на компютър от контролер. 100% от контролер.
Да, аз имам един патрон. Колко яко. Добре, оставам. Тук ще седя, умирам, не умирам. Докато нашите не се атакуват. Тридесет. Да, добре. Добре, ще се ребутнем и ще ходим някъде надалече. Ще ходим някъде. Моля те, оживей! Оживей 32 секунди. Да направим още една играчка. Още една играчка и ще спрем. По цял, защото утре трябва да ставам рано. Трябва да ставам рано. Само вправо след тази игра. Или поне ще спра да игра в Fortnite. Сега не мога да спа веднага. Само да се разтегнем. Не, ти се базикаш с мен, нали? Чайте, ще се помислих, че не ми дава хода. Так, кликаме. Ма хора, вижте колко демидж му бие и той не умира. Той не умира, бия му. Набих му повече от 1000 демидж и той не умира. Той на мен да ми набия този демидж, не умира. Мале, колко добър е им! Един път го хитнах. Аплодисменти, че го хитнах един път. Обаче. Pleasant Park. Pleasant Park. Pleasant Park. Да, те тук ако не толкова не пани цялото лови на едно място, няма да игра. Иска да се тимейтна с този тапанар. Добре. Why? О, той е паднал в края обаче. Добре, поне знам откъде да се взема помпа. Той нямаме оставя патрони. Не. Никакъв шанс. Това е невъзможно. Да, той ще ги ограби всички. Добре. И аз съм в игра.
И сега и той да каже ту-ту-ту. Само че... той искаше да ги маркне. Горкия. Значи хитна го за 100 нещо и избега. Какво те направил? Само те хитна за 500 дем. Ара, мърдаш! Трябва ми килове, трябва ми патрони. Трябва ми лут, трябва ми материал. Защото киловете са ми... What? Какво са? Ако не са им ботари. Не, помпата не я ще. Килваме. Кажи, че си тук, бе, приятел. Нямам те взема. Така. Я дай да бягам. Този скин, този ми беше любим. Ама много любим, само с него играех, с никой друг. На тоя съм оставил помпа, не мога да оставя патрони. Да, то ще жеме трикшотно. Добре, аз съм много лъки. И да ми дадеш снайпера, ако обичаш. Ей, тук отгоре. Си искам снайпера обаче. То ще умре и ще се взема снайпера от лута му. Брат, те са много тъпи. Знаят ли, че от тук мога направя така?
Всъщност снайпера не си го искам. То няма шанс да ме убие. А тия снайпът. Аз съм след тия. Преди да го оцеля. Ай. Добре. Взем демидж. 3, 2, 1. Аз само ще дойда тук и ще обера каквото има и след това си намеся всичко както трябва. Да. Чакайте. То не знаех, че липса.
Това беше. Ако сега някой умре, няма да се завърне. Моля ви. Моля те, братле, да си жив и здрав. И ако никой не ме беше дигнал. Медкит нещо. Той е кракнат обаче. Да отивам ли на тези да им помагам? Който искам медкит да взима. Тук е SMG. Аха, има. Чайте, че почна.
Yes. Какво ще ми дадеш? Помпа. И материал. Танцуваш! Денс. Това беше видеото и чао!